Всички, които стартират в MLM бизнеса, в началото сме равни и стартираме почти от нулата. Ще ви кажа, това е пълна заблуда. Това е тотална лъжа и пълна заблуда. Ние не стартираме като равни. Защо? Ами някои имат изградени умения в живота си на предприемачи, на хора, които се занимават с бизнес, преди да стартират в MLM бизнеса. Други са по-комуникативни, трети са по-силни интроверти като мен, които нямах голям кръг от обкръжение, както в случая бях и аз. Някой са с повече контакти, познават повече хора, други не познават хора. Някои живеят в големи градове, други живеят на село или в махали или там в по-малки градове. Няма никакво значение. Но ние не сме равни при нашия старт в мрежовия маркетинг, защото когато ти стартираш в мрежовия маркетинг, всеки един влиза с различни умения, които е натрупал в живота си, с различен житейски опит, който има. Едно е някой да навлезе на 18-20 години, който те първа да опипва живота. Друг е някой на 40, който е врял и кипял, фалирал е един-два пъти, има нали, изградени умения и така нататък. Тоест в нашия старт ние влизаме с умения, които сме изградили в нашия живот. И това е супер. Ако нямаме изградени умения, няма нищо страшно, защото тук в екипа ние ги изграждаме, както се изградиха и при мен. За мен е важно човек, аз винаги съм го казвал преди дори хората да стартират в мрежовия маркетинг и да станат част от екипа, при мен е важно човек да има желание.